Здравейте, уважаеми приятели на българската нумизматика и на монетите като цяло. Вие сте отново с мен, Георги Стоянов. В днешния епизод ще ви покажа кои са монетите с такъв странен номинал. Номинал, който един път се е отсекал и повече не е правен. Може би вече се досещате, но въпреки това аз ще ви ги покажа. Много интересни са номиналите. Някои от вас, може би, ще ви изненадат тези от вас, които не се занимават толкова много с събирането на монетите и не познават всички монети, отсечени в България, ами започваме с най-странния номинал. Вижте кой е той. Докато подготвях този епизод с най-странните номинали от българските монети. Се замислих по някои от тях, други скочиха така много в края, когато подготвях това видео, но да започвам още в началото на българското монетосечене се ражда и първият странен номинал. Този номинал и сега е много търсен от нумизматите и цената на монетата е по-висока от подобни като него, като тираж и като материал. Вероятно се досетихте вече за коя монета става въпрос. Някой дори е смятата за голяма рядкост, каквато всъщност не. Рядкостта и е именно номинала. Става дума за две стотинки и половина. Именно половинката е нещото странно. Няма друга такава българска монета, която да има половинка зад основния номинал, освен тази от 1888 година. Тиражът ти е огромен. Според сайта Юкоин и според сайта на Българска народна банка, тиражът ти е над 11 милиона и половина. Монетката е сред най-малките, с диаметър едва 15,4 мм, а теглото ѝ е 1,9 грама. През тази година са отсечени още и монети с номинал 5, 10 и 20 стотинки. Половинките в номинала не са рядко са в световен мащаб. Още в Османската империя може да видим половинки. През 19 век в Германия, Италия, Франция, Русия, САЩ, Белгия и много други държави. Сред грейднатите монети най-високата оценка в PCGS е MS67 като има и два такива екземпляри, а към датата на записа на видеото има общо 82 монети в МС качество с 200 и половина. Има и екземпляр, който е оценен като пробен SP-66. Според запознатите 200 и половина тогава е цената на държавния вестник. Металът е мед-никел и се използва за първи път в българските монети, след като първите монети, знаете, които са отсечени през 1881 година, са от материала мед. Две стотинки и половина са отсечени в Брюксел. Има и още две монети, чието номинал е единствен за България. Сега ще говорим и за тях. Годината им е 1951 година вече се сетихте вероятно за какво става дума. Ами 3 стотинки, 1951 година, това е една уникална като номинал монета, те излизат именно по времето на социализма. Те са направени от месинг и вероятно са повлияни от съветските 3 копейки. Тиражът на тези стотинки е неизвестен, но със сигурност е огромен. Отсечени са на две места. Заради което различаваме и два вида матрици Ленинградска и Българска. Ленинградската матрица тогавашен град Ленинград, сега Санкт-Петербург. Другата матрица, която е в България, е отсечена в София. В същата година в Ленинград обаче са отсечени и третия номинал, за който говорим в този епизод 25 стотинки. Номинал, който също не виждаме повече в българските монети, не сме виждали и преди това. Тук може да намерим прилика с клатарите на американския долар или четвърт долар, четвърт лев в случая, това е монетата, 25 стотинки, четвърт лев. Това са трите номинала, които един път са пуснати в нашата страна и повече никога не се повтарят. Ако се сетите и за други, пишете в коментар под видеото. Ще, трябва да споменем и още едни емисии, които са странни със своя номинал. Чували ли сте за 1,95583 лева? Звучи странно. Но има и такъв номинал. Това обаче са юбилейни монети, отсечени през 2005 и 2007 година. И двете монети са с мотив Европейския съюз. На първата монета може да видим фрагмент от тракийската гробница, която се намира в моя роден град Казанлък, на който е изобразена тракийска царица седнала на трон, както и роза и звездите от знамето на Европейския съюз. През 2007 година монетата е по повод влизането на страната ни в този Европейски съюз. Тук на реверса виждаме разтворена старинна книга върху колона от старата българска столица Преслав и около връз 12 звезди в книгата са първите букви от българската азбука а, Б, В и Г. 12 са звездите на Европейския съюз тогава и надпис. България в Европейския съюз. Това е монетата от 2007 година. Двете монети са сребърни, с частично позлатяване и тиражи от по 14 000 броя. Това бе днешния епизод. Ако ви е харесал, дайте един палец нагоре. Ако искате да коментирате нещо, то направете го отдолу с опциите на YouTube за коментиране. Ако искате първи да научавате за видеята, които съм качил, то натиснете камбанката и по този начин се абонирайте за моя канал. Така ще научавате веднага, щом се качи видео. Това бе днешния епизод, всичко добро.